За да печелите в един пазар, трябва да имате предимство. Ето това е предимство. Да знаеш къде са ордерите. Тази дебела зелена линия, която ви показва, тя не е случайна. Това са големите снопове от ордери, които в случая са за бай. Не това, което виждате на Bloomberg професионалния терминал. На практика това не е някакъв тъп прост индикатор. Това са големите снопове, където са големите обеми от ордери банкови и фондове. Това е все едно един баскетболен матч, в който половината играчи са по 2,10, а половината играчи са, както имаше в Twitter вчера, по-ниски от градинско джудже. Че ако влезете в нашия клуб, това нещо прогнозирахме преди 3 седмици, че ако пробие оттам нататък, движението на биткоин ще бъде свободно падане. Ето това е диагонала, който ние прогнозирахме, че ако бъде пробит този диагонал, оттам нататък ще последва свободно падане.